Ако се преместите, че сте там, тогава и тази приемате висят момента, вижте къде отива. Точно така. Ай сега бързи, ай сега бързи, сега бързи, не, по-дракаса, по-дракаса. По-дракаса, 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 сега бързи, по-дракаса. Давай, там, ти си кой дава и давай към мене, не сега, не сега, сега не. Ето, доле, долина е една хубава лева бърка. Не си го слоптава нагоре надолу. Не си го слоптава нагоре надолу. Слоптава нагоре надолу, не си. И си го слоптава нагоре надолу. Имаш... Хвани си ръцете, а така и сара, ти си слоптава, но не си малко. Ти си само с тази енергията. Ама не си го искам да си дигнеш краката нагоре. Бедрата си дигни. Бедрата си дигни нагоре, да се развиш малко. Давай. Виж, виж. Андеркукъна го пази на всяка цена. Краката отвори на локдауна, за да контролираш крака му без проблем. То отвори краката настрани. Настрани отвори краката. Давай. Почвай към него и постепенно като пренесе тежестта на другата страна. 3 минути минаха! Не бой се, там не мога да убил втискан. Давай. Това е много да се спам. Да. Бърка надолу. Давай към него. Отпри се на лакът и стани. Отпри се на лакът и стани, Иво. Това не се прави така, бе, хора, бе. Не може да прави човек, да преместиш. Добре. Давай. Лягай назад и опъвай. Стой сега, оверъндър. Мини зад него, ако трябва, ако можеш. 4 минути минаха под точки. Той ще спокоен, сега тук е много важно е баланса, как ще си задавил. Той ще спокоен и диши. Опитай да минеш и покрай него, аз сега. Добре, Крисалдър! Трябва да представи тази си много стабилен. Да, Рамо в главата, стабилен, не! Значи,
Направи същото само, че на присвоича на другата страна, разбираш ли? Добре, добре, да, добре! Да, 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 да! Браво! Грешка, да! Грешка, да, има! Грешка, да, има! Грешка, да, има! Грешка, да, има! Ниско, даже Ниско! Дежи на даже Ниско, бе! Грешка! Точно така! Точно така! Точно така! Грешка, Ниско! Диши, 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 диши! Каза долу, каза долу! Диши, диши! Диши, диши, Рамо! Даже Ниско! Стой ниско, стой ниско и диши! Стой ниско и диши! Стой ниско и диши! Диши, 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 стой ниско! Свали таза, Иво! Още малко диши, готово! Браво! Браво, браво!